Нали знаете от кой се краде? От който има нещо. Установих, че са ми изчезнали доста гласове. Как го установих? Просто хората, с които живея, се оказа, че гласовете им не са отчетени. Вие си направете изводите. Така, сега призовахме ви да гласувате с машина и вие го направихте. Гласувахте доверие за нас. Заредихте ни с много вдъхновение, много... Какво да ви кажа? С тези, които се познаваме, няма нужда да ви говоря, а с тези, които не се познаваме и гласувахте за нас, подсещам ви да проверите гласа ви дали е отчетен. В коментарите оставям линк, където може да разгледате протоколите в кварталите, в секциите, в които сте гласували. Ще си говорим още по тази тема. Има какво да се каже, има какво да се види. Българи, съединявайте се. Вие преценете какво се случва в тази държава. СИК, РИК, МИК, къде изчезнаха гласовете? Призовавам всички хора, независимо за коя партия сте гласували, независимо за кой човек сте гласували. Проверете дали вашия глас е отчетен. Какво се случва всъщност? Питат ме на къде отивам. Отивам да си търся гласовете.